Здравейте всички, аз съм Готика 47 от Vodhead TV и днес ще ви покажа какво представлява The Binding of Isaac. Ако гледате стрима ми в Twitch, знаете, че аз много често стримам The Binding of Isaac. Преди година и нещо стримвах само единствено The Binding of Isaac. И въпреки, че имам няколко качени клипове в YouTube, реших да направя едно клипче, където да обясня какво точно представлява играта. Нали, не само да гледате как играя, защото когато игра на стрим, не винаги обяснявам какво точно става, защото се надявам, че повече хора разбират игра, която са гледали година и нещо. Та. Идеята е следната. Играта няма много история. Историята е следната, значи... Майката на Айсък и Айсък живеят в една къща. Майката на Айсък е много религиозна. Айсък е бебе, бих казал, дете. Един ден Бог започва да говори с майката на Айсък. И казва, че трябва, нали, да го опази от всичко лошо в този свят, затова тя му взима играчките. И той си, нали, в стаята. Но един ден гласът ти казва, че тя трябва да убие Айсък, за да докаже, че наистина, нали, вярва в своя бог. И започва да го гони с нож. И вие падате в мазето. И там намирате всякакви извращения, които искат да ви убият. И сега ви ще кажете, what? Нека демонстрирам. Така, може да играете с няколко различни героя. Може да играете с Айсък, с Магдалин, Кейн, Джудас, Ив, Бу Бейби, както се нарича, и Самсън. Всички имат различни статуи, както виждате, Health, Movement Speed и Damage. Някои имат много малък Health, например Джудас има само едно Health, Кейн има две Health и така нататък. Тези герои трябва да се отключват. Начинът, по който ги отключвате, е да играете играта, да убивате определени босове, например, за да отключите някой от тези герои, трябва да убите 4, 5, 10 пъти майката, нали, последния бос. Или да минете определен achievement в Steam. Имайте преди, че аз игра с DLC-то, нещо, което забравя да спомена. Играта има DLC, което добавя нови предмети, нови нива, нови босове и така нататък. DLC-то струва, мисля, че 2 или 4 лева. Аз го взех на намаление, беше 99 цента и се струваше. Играта супер често е намалена в Steam, нямате никакво извинение да не си я купите, ако я харесате. Много често намалят на някаква цена от типа на 4-5 лева, което според мен за игра е много. Това са две кафета. Това са две кафета за игра, която съм играл вече към 300 часа. Да, нека изберем Айсък. Имайте преди, че Айсък не започва с този предмет, който в момента виждате. Сега Curse of the Labyrinth. Това е хубаво. Сега това е нивото, вие може да мърдете наляво, надясно, нагоре, надолу. Да стреляте наляво, надясно, нагоре, надолу. И имате един предмет, който при мен е Зар. Зарът може да въртка други предмети. Ще го покажа с малко. Горе в дясно виждате хелта си, горе в ляво виждате мапа си, долу в ляво виждате името на нивото. Горе виждате Arrows, където пише какви са сълзите ви, и отгоре имате три цифри, които показват следователно парите ви, бомбите ви и ключовете ви. Сега, тръгваме на рандом, не знаем къде е боса, трябва да намерим боса. Така, тук има няколко противника, ето това е едно тяло, което стреля на рандом, една бубличка, която ще иска да ви уцели и прибие, която много гадно седи над камъните. Тази глава, която ще ви стреля и изцелена на място, и е тази гадина, която много е мраза, която мърда на рандом и цели на всеки няколко секунди. Също като там имате едно сърце заобиколено от камъни. Това са пари. Сърцето не може да го взимем, защото камъните ни пречат. Може да ги взимем с бомбата, но за сега няма смисъл, защото нямаме... Не сме нацедени, нещо не ни е ударило. Така, това са тъпи мухи, които, честно казано, могат да бъдат убити без проблеми. Това е най-лесно, че го убити. Просто седите горе и стреляте надолу. Така, играта не поддържа джойстик. Трябва да играете с джойтоки. За жалост. Още не съм направил туториал, защото съм мързелив букук. Извинявам се много, но много хора му обещахте, че направя урок за джойтоки, така и не направих. Сега тук има златно лайно, което аз ще ви взривя. Златните лайна са много рядко срещани. Също така, ако се преценяте от къв лайна и всякакви подобни извращения, не играйте тази игра. Нека сложим една бомба тук. Златното лайно е пълно с пари. Също така, играта е роглайк. Представете ли се, аз сега роглайк игра. Трудно за вярване. Но, да. Играта е роглайк, което значи, че всеки път, когато играете, ще ви се генерира ново ниво с различни предмети, различни противници, различни босове и така нататък. Което значи, че следователно може играта ви един път да е много опната ви, да сте безсмъртен бог на смъртта, който унищожава всичко пред очите си. И други пъти може да сте пълен букук, който няма health, attack speed, movement speed и damage.
и да бъдете изнасилени от боса на трето ниво. Така, какво е това? Това е силно сърце, което действа като щит. Сега, отгоре, да обясним малко хелта. Отгоре имаме 3 червени сърца. Това е максимум хелта ни. Ние не можем да имаме повече хелт за сега от това. Кое значи, ако някой ни удари, ще останем на 2 сърце, може да вземем едно червено сърце да се върнем обратно на 3 хелт. Но това е като щит. Пляс, сино сърце. Сега, ако някой ни удари, ще вземе от синото сърце, без да бара червените ни сърца. Сините сърца, за разлика от червените, нямат максимум, което значи, че можете да уберете безкрайно много от тях и те излизат дори от извън екрана. Червени сърца могат да са максимум 12. Така, проблема е, че сините сърца са много по-рядко срещани. Сега, тази врата е заключена, както виждате, има ключ. Ние нямаме ключ, затова не влезнах и в горната врата. В тези златни врати има предмети. На всяко ниво, по принцип, има по една такава стая, която се нарича Item Room, защото няма item, нали? Следователно. По принцип не са заключени на първото ниво, но мен ми се падна XL ниво, което значи, че това ниво ще е по-голямо от нормалното. Ще има 2 предмета, 2 боса и... Фак, трол бомба. И ще се брои за 2 минути нива. Също така да предупредя, ако случайно нямате време да гледате този клип, да, вие ще видите от YouTube, ама този клип ще е най-вероятно изключително дълъг. Това много зависи от късмета ми. Сега, тук е боса, който може да не убивам за сега, може първо да взема да намеря ключове от някъде, да се моля да намеря ключове от някъде и да отворя двете стаи да взема предметите от тях. Но аз смятам да влезна при боса и сега ще ви покажа защо. Значи това е изключително гарен бос! Това е изключително гарен първи бос, който може да ме унищожи. Тъй като не сме взели предмети, в момента играем с нормалния герой, който няма, но има по-висока статуя от другите, обаче не кой знае колко здрав, особено демиджа, особено когато боса са навре в нас. Ще пуснем и тази карта, която спамва хиляди милиарди малки бомбички, с надеждата да унищожим боса и не му направихме абсолютно нищо, защото нямаме късмет, бомбите се спавнаха на грешното място. Също така, мисля, че мога да накарам този бос да убие главата си, или мисля, че тя беше безсмъртна към него. Това е единия Headless Horseman. Добре, това беше много несполучливо. Не искам да умирам още на първото ниво, но май така ще се случи като гледам. Ако нещо ме докосне, аз умирам. Опа. Опа. Малко ми е трудно да говоря и да игра. Мозъка ми не може да обработва мултитаскинг. Добре, убихме боса и той ни даде конче. Сега, това е предмет. Може да вземем кончето и да летим с него. Сега че имаме летение, което значи може да летим над камъни и над дупки и така нататък. С пейса може да се изстреляме и така да убим всичко. Но исках да го врътна. Проблема е, че не мога да го врътна с зара. Ако използвам зара, този предмет... А не, всъщност, толкова са врътка, излъгах ви. Добре, врътнахме предмета, това прави зара. Ако предмета ви не ви хареса, може да го врътнете. И да вземете това, което ви дава 2 сини сърца и повече атак спид, сега трябва да бим малко по-бързо. И няма да ви дам втория бос, защото зарът ми не е зареден. Сега може да видите, че Айсак се напикава, когато влезем в нова стая всеки път, защото сме на половин сърце. Добре, сега отиваме да търсим ключове и хелт най-вече. Сърца, нямаме сърца, което... Имаме само 2 сърца и половина в момента. Това сърце тук е заклещено, което няма да го вземем най-вероятно. Искам с хабе бомбата, може да използвам за нещо в бъдеще. И тук има адски много огньове, които не правят нищо, освен да ви целят, ако се бутнете в тях. Едното нещо, което не харесвам на играта, е, че тя е направена на флаш. А пък, всеки, който е играл много флаш игри, трябва да знае какво значи това. Ниски кадри. Има босове и стаи, където ако компютъра ви не е достатъчно силен, кадрите ви ще падат. Дори с моят компютър, кадрите ми падат, докато стримам Debinding of Isaac, така че, да. Ако искате да играете Isaac без да ви падат кадрите, може да си купите компютър за 3000 лева. И да нямате проблем с флаш. Но флаш като цяло е пълен буклук. И играта спича. Слава богу, че играта ще бъде ремейкната, надявам се, скоро. И пренаписана, което ще позволи да не спича толкова много и да има нови босове, нови предмети и така нататък. Сега, плана на всяко ниво е да мините боса и да отидете на следващото ниво, където ще намерите още един бос. Проблемът е, че аз нямам ключове, което значи, че в момента някак да се взема предметите. Та игра е много нечестна, както ви казах, роглайк. Я да видим какво има тук. Няма ключ, защо няма ключ? Искаме ключ. Добре, тук имаме един, как да кажа, sacrificial room, ще го кажем, където ако влезнете вътре ще ви нацеди и ще намерите един предмет, който ще врътнем и ще ни даде най-ужасният предмет в играта. Затова се тръгваме. Не може да вземем този предмет. Лопатата, която видяхте, по принцип ви дава да скипнете нивото, ако използвате ви пуска
едно ниво надолу. Може да скипнете бос, може да скипнете цяло ниво и така нататък. Котката, която аз изкарах, ви прави на едно хелт и ви дава 9 живота. Това е най-ужасна предимост в играта, не го взимайте, защото ви сте на един удар, ако умрете ви връща в предишната стая. Това бяло сърце, ако го вземете, или тая половинка бяло сърце, ако я вземете и минете нивото, в смисъл убиете боса, и тя все още е във вас, не сте изгубили, защото нали, ако вълдара ще изгубите, на следващото ниво максимум живота ви ще се увеличи с едно. Така че това ще го оставим тук, ще убием боса и чак тогава ще се върнем да го вземем, да сме сигурни, че няма да го загубим. Това тук е магазин, който аз отключих без дискъм, защото съм тъпо копеле. И в него намерих кирка. Но ще си купя и този ключ. Кирката ви позволява да... чупите камъни, доколкото помня, и едно гаден предмет от Майнкрафт е... Едмунд явно го е вкарал, защото харесва Майнкрафт, но за жалост това е изключително гаден предмет, аз няма да го взема, защото имам зар, не искам да изгубя зара. Нека влезем в този item room да видим какво има вътре. Вътре има гиш. Little гиш. Сега имаме една малка глава, която ни следва и стреля и слова, ако уцели нещо. Та хубаво. Добре, сега нека ви покажа една тайна. Имаме 33,3% шанс да намерим тайната стая. Сега. Какво са тайните стаи? Тайните стаи са стаи някъде скрити в нивото, които по принцип не могат да бъдат видени, видяни, освен ако нямате очила. Сега, стаята може да е тук. Нека обясня как работят тайните стаи. Ето тук, както виждате на мапа, има едно празно място. Значи тайните стаи може да е тук, защото тайните стаи задължително са свързани с три стаи. Което значи, че тук, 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 има три стаи. Което значи, тайните стаи може да е тук, може да е тук, тук или нали тук, или тук. Сега нека се използваме късмета и нека се молим да оцелим един път, от първия път. О, боже мой, драги зрители, ви сте пълни късметли. И в тайната стая най-често има пари, има ротативки, има някой път босове, има и предмети. Сега тайната стая се затваря, което значи повече не може да се върнем тук, но няма смисъл. Има и супер тайна стая. Идеята при нея е, че тя е свързана само и единствено с една стая. Което значи, тя може да е тук, може да е тук, може да е тук, може да е тук, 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 тук и така нататък. Нали, по-трудно се намира и ако нямате 5 милиарда бомби, няма как да я намерите. Сега нека отидем да убием бос. Това ще е по-скоро като плейтру на The Binding of Isaac, където аз обяснявам малко повече за играта, отколкото по принцип, докато стримвам. Също така, ако ви харесва да гледате The Binding of Isaac или някакви други смешни или скучни или забавни игри, може да дойдете в стрима и в Twitch. Отдолу трябва да има линк. Всяка вечер към 7-7.30 стримваме Dota, стримваме The Binding of Isaac, Dungeons of Dreadmore. Реално каквото ми се играе. Имам 200 игри в Steam, които се надявам да въртна и повече от тях смятам да ги въртна на стрим. За жалост Deus Ex няма да от една от тях, защото много хора ни я харесват. Така, намерихме това и това е предмет, който не може да въртнем, той ни дава повече attack speed. Това да... Ето сега би малко по-бързо. Сега имаме Devil's Room, не Satan's Room. Devil's Room-а ви предлага да скупите предмети като жертвате хелт, максимум хелт. Което значи, че сега мога да взема ето това нещо тук. И този предмет мога да го използвам, за да жертвам всичките си червени сърца за сини сърца, което значи всеки път като жертвам едно червено сърце ще получа 2 или 3 сини сърца, вече не помня. И накрая има максимум хелт. Това е хубаво само единствено за един герой. Това Ghost Baby не ми трябва, защото ми хареса. Това е едно бебе, което лети около вас и стреля. Така излизаме и Devil's Room се затваря. Но ние не забравяме сърцето, което намерихме. Защото искаме хелт. Също така, както виждате, Isaac се променя всеки път като вземете предмет. Нали, не всички предмети променят така да кажа, герои визуално, но повечето го мутират малко по малко и накрая Isaac прилича на пълно извращение. Сега в момента имаме изпъкнали очи и шибана закачалка през главата ни. Така, ако бях заредил зара, можеше да вратна предметите, например кирката в магазина може да се вратне и да се превърне в нещо по-хубо и след това да го купя. Също така котката, която вратнахме, може да се вратне към нещо по-хубо, но за жал Зара ни не е зареден. Как се зарежда зара? Когато минете някаква стая, той зарежда две, ето тези там, както ги виждате, квадратчета. Което значи, че на всеки три зали, с противници в тях, нали, които аз победя, аз мога да вратна някакъв предмет. Това е хубаво, защото ако имате много голямо ниво и някъде имате предмети, които не харесате, може да ги вратнете. Ако не ви харесат, пак да отидете да минете още няколко стаи, да ги вратнете пак и така нататък. И нали, зара ви
дава много по-голям избор и, и ви дава шанс да се направите много-много опнати. Така, това бяха гърмящите мухи. Мухите обикалят на рандом и еднете от тях стрелят, а другите се взривяват като ги убите. Така, тия гадини летят към вас с надеждата да се наврат във вас и като ги убите изстрелват ето тези плювни, които правят демидж. Сега това тук е Challenge Room, в който аз ще влезна, защото ви обичам и съм добър човек. Challenge Room ви дава предмет или съндък. Сега не дай предмет, този телепорт, предмет е телепортър, който аз ще въртна и ще ми, той се превърне в 10 бомби, които аз за сега не искам. Нека кажем, че за сега не искам тези бомби и ще ги оставя там. С надеждата да ги въртна нещо по-хубо, но въпреки че може и да ги взема само единствено, защото имам само една бомба. Сега тези неща, които им забравих името, ги наричам тести си, обикалят на рандом в стаята и когато ги убиете се раздвояват и след това спамват черви, които ви нападат. Така, отново нямаме ключ, което е много лошо. Така, тук има варели, които може да взривим, тенти варели. И да оберем малко повече пари. Също така, вижте, камъните запълват дупките, ако ги взривите под правилния ъгъл. Добре, продължаваме напред. Намираме няколко от тези мухи, за които говорих по-рано. Малкият гиш успява да слони противниците ни от време, както виждате. Не е 100% шанс, така. Навряхме се в малко от стрелбите на мухите, което беше тъпо. Изгубихме си малко от хелта. Така, това сърце може да го вземем, ще го оставим тук. Имайте предвид, че играта има много предмети. Мисля, че 100-150 предмета ще ви излъжа, не помня точната цифра. Така че ще имате доста да учите, докато отключите всички предмети. В момента Attack Speed не е сравнително хубав. Сега може да дадем Attack Speed и ето тук да се разглеждате статуите. Тук може да видите какви предмети сте взели. Може да видите Movement Speed си, Attack Speed си, Damage си и Range си. Така, добре, нека отидем да въртнем един път бомбите. Или да вземем бомбите. Това е много, много труден избор. Най-вероятно ще ги въртна, искам да ви покажа възможно най-много предмети и да обясня какво правят. Играта се струва, ако обичате роглайк игри и игри, които не се превъртат, игри, които могат да се играят повече от, да кажем, 5-6 часа преди да ви сръснат. Играчката е също много трудна. Особено за DLC-то. Така, това е Poison Touch. Кое значи сега, ако някой се бутне в нас, нека се бутнем в някой, ще го убием, да, вкарваме Poison Damage. И също така, сега вече прилича на зомби. Не знам защо взех Poison Touch-а. Може би защото обичам, когато някой гадина се бутне в мене, да бъде наказана с Poison и да умре. И също така в момента виждате какво става, когато вземете предмета от Challenge Room-а. Активират се супер много, по-скоро три вълни от чудовища. На по-нататъчните... Ах, тя са много досадни, защото стават безсмъртни, когато се свият, е така. Трябва да ги чакаме. На по-нататъчните нива, вместо три вълни от нормални чудовища, се спалмат три вълни босове. Така, играта ни даде 3 бомби. Мерси много. Така, може да се вземем това сърце. Изгубихме синото сърце, което мисля, че имахме. И продължаваме напред. Междуто, мисля, че е по-добра идея да записвам клипове, когато съм събуден, а не през 2 часа сутринта, когато ми се спи. Много по-малко и обарквации стават. Все още нямаме ключ. Има много пари, но нямаме ключ. Което значи, не може да влезнем в item room-а. Не можем да влезнем в шопа, дори да го намерим. Не може да се върти... Въртите могат да се взривяват, по принцип. Но... А, още това е гадно. Да, разбира се, че ще изям... стрелбата. Мерси много, Мусио. И още един път. Ключ, който няма да използвам тук, защото зара ми е зареден и отивам в шивания item room, защото се надявам на хубав предмет. Може да влезнем и в магазина по-късно. Но в него може да има мини-бос. Понякога в магазина има грийд. Аучност. Това е анк, това е хубаво нещо, това ще го вземем. Това е малко... всъщност не анк, това е реликвата, извинявам, бъркам ги. Това е едно малко кръче, което ни следва и на всеки няколко стаи ни дава по едно сино сърце. Ако сме доволни от предмета, разбереш, можеш да го въртнем, но това няма да стане. И също така смятам да влезна ето тук. Да, това е супер. Това е много хубаво. И намираме ключ. Този ключ ви позволява да отключвате всичко в стаята. Ако влезете в една стая и в нея има заключени врати или ключове, в смисъл, нали, съндъци, може да го използвате, но на мен не ми харесва, това ще го врътне, ще ми даде живот. Това е един от най-хубавите предмети. Сега, отгоре, живота ми е по 2, което значи, че ако умра, ще се респауна на пълен хелт. Намирахме един от най-пнотите предмети, което значи най-вероятно този клип ще е дълъг 100 часа.
Така, хаквам малко играта, като влизам в шопа през стената. Тук има едно хапче, което ще купя само да ви покажа какво прави. Така, хапчето прави нищо. Нали, питанки, горе в дясно хапче. Ако спим хапчето, той не даде спид. Сега ако вземем същото хапче, то ще не даде спид. Хапчета могат да ви дават спид, атак спид, демидж или да ви махнат хелт, демидж и така нататък. Това ще го вземем. А тази стълба ви позволява да ходите над дупки. Сега се много се чуя дали да я взема, най-вероятно ще я купя. Аре. Няма да я въртим. Ще я вземем. Ето сега мога да мина от тук. Или да застана ето тук. Стълбичка. Ети пичове са много досадни, защото могат да се бият само единствено в гърба. И като съм много в стаята, става гадно. Също така виждам, че няма да успеем да въртнем предмета от боса, защото няма да не стигне на стая. Много, много лошо. Така, това е Lord Testis. Един сравнително лесен бос. Така. Имаме поне доста, доста хубав атак спид. Също така имайте преди, че ако купите играта, няма да имате всички нива отключени. Началото ще може да отидете само до майката, доколкото помня, или до някои босове. Така че трябва да отключите, трябва да убиете, да кажем, няколко пъти майката. Няколко пъти ели кой си бос. И за да отключите някой герой, трябва да убиете ели кой си бос, ели кой си герой и така нататък. Така, това е хубаво, това е хелт, доколкото помня. Да, стем цел, сега имаме тумор на лицето. Както каза, героя ще стане много, много, много мутирал. В края на клипа. Не, че има нещо лошо в това, ама. Така. Продължаваме напред, намираме паяци. Паяците са изключително досадни и тези мухи, които стрелят двойно. Сега. Имаме ключ, с който може да отключим шопа. Но по принцип в шопа нещата струват 15 стотинки, аз не знам дали имам намаление, мисля, че нямам. И от време на време нещата в шопа са намалени. На 50%, което значи стават към 7 стотинки. И тези шибаняци са малко досадни, защото само обикалят много бързо в стаята и са непредвидими. Тези лайна имат безсмъртни мухи около тях, които ще се въртят около лайното, докато не убиете на самото лайно. И тогава може да убиете мухата, може да игнорирате лизните от стаята и тя изчезва. Тия копелета обичат да плюят бомби, е така. Може да ги използвате да се опитате да читнете малко играта и да ги накарате, например, да оцелвате така стените с надеждата да намерите тайната стая. Ако, например, мислите, че някъде в някоя такава стая има тайна стая, например, тук може да накарате това животно да се изхрачи там с експлозивната си храчка и да ви отвори стаята без да се хабите бомбите. Ето сега, например, мога да се възползвам от това и да бъда оцелен или да застана и тук с надеждата да оцелят и да изкарат съндъка. Също така ти експлозии цилят едно хелт, което е доста. В първите нива нещата в принцип цилят само половин хелт. Така, тук вътре има пари, което значи би трябвало да може да купим нещо от магазина сега. Това са гридове, които ако ви оцелят ще ви съборят парите и ви ще изгубите една паричка. Парите ще паднат от вас, нещо което аз не искам да правя, и ще изгубите една стотинка. Така. Като цяло са лесни, ако седите на едно място, защото стрелят с раздвоена стрелба. И целят отстрани на вас, не точно по вас, е така, седите на място. Сега тук е боса, аз ще го убия. Това е малко досаден бос, който спамва 100 000 мухи. Не, той спамва експлозивни мухи, които мога да използвам срещу него, доколко помня, да. Също така, да, цели малко гадно на рандом, е така. Оп. Добре. Имайте предвид, че аз съм професионалист, играл съм тази игра много хиляди пъти, мисля, че съм я въртнал към 300 пъти, ако не е повече. Така че знам горе-долу за какво става дума. Въпреки че забравям предмети, много често забравям някои предмети, защото се е случвало някои предмети още от началото на играта, откакто съм ги отключил, да ми се падат само единствено един-два пъти на всички рънове. Има много предмети, които не съм виждал. Може би забелязвате как кадрите падат. Така, това е чантичка, която ще ни даде много хапчета, които могат да ни приебат, затова смятам да я вратна и да ни даде хелт. Ай, ще вземем хелта, защото бе да нямаме повече хелт. Като бях започнал да играя в самото начало тази игричка. Хилта беше най-хубавото нещо. Защото много ме целиха, много ме биха. И мечтах за хелта. Просто хелта беше най-мечтаното нещо за мен в тази игра. Сега най-мечтаното нещо за мен е по възможност демидж или опнати предмети. Така, грида не ме оцели, това е хубаво. Грида също реши да се навреди там. Също така слова, забравя да спомена, който виждате тук от малкия гиш.
Така, това е Game Boy. Нека да демонстрирам какво прави само преди да го взема. Пускате го и ном, може да идете противници, издете определен брой противници ви хилва хелт. Но това е нещо, което аз не искам, за жалост, защото трябва да остава зара. Така че продължаваме напред. Тази стая, ако настъпите няколко пъти шипа, може да ви даде съндък. О, това беше късметлиско, но съндъкът е заключен. Мадърфакър. Сега търсим още един ключ или още една стая. Така, тук имаме хапчета, които са червени. Аз ще взема едното да ви какво дава. Така, тия шипове, мисля, че знаете какво правят. Speed up, да, това да, speed, ще го изпия само едното, защото не искам да ставам прекалено бърз. Мисля, че това е да. Това е максимум спида, който искам. По-бърз и ще ми е гадно. Даже в момента съм прекалено бърз. Фак. Трябваше да го правя това. Може да станете прекалено бърз, да. В момента време ставате толкова бърз, че не може да контролирате героя. И това е нещо, което аз много мразя да се случва. И много път съм се навирал в шипове и дупки. И ето къде е шибания ключ. И ето къде е шибаното сърце от реликвата, която лети зад нас. Ще отидем в шопа. Защото ми е интересно какво се продава. И в шопа се продава карта. Какво прави тази карта? Сега ще демонстрирам. Купувате карта, защото за 7 стотинки въобще... А, what the fuck? Не пробвахме ли да взирим тази стая преди? Виждате тайната стая на мапа. Oh my fucking god, ние сме богове. Това е нус, който ни дава летене. Вече сме само летяща глава, честито. Това е един от най-хубавите предмети, защото летенето ви позволява да летите над камъни, над дупки и така нататък, и стълбата ни току-що се обезмисли. Може да прелетаме над чипове, може да прелетаме над камъни, може да прелетаме над дупки, може да се крием в камъни и така да сме безсмъртни, но тия копелета ще стрелят по нас, независимо дали сме се скрили някъде, така че ще е добре да ги избия. Така. Също така може да влизате в тия стаи, които ви цедят хелт и ще изгубите само половин сърце. Место 2. Опа. Така да, место едно. Ето сега влизаме тук, ни прави демидж, отваряме този съндък, в него има бомби. Защото тия съндъци не винаги пускат хубави неща. И сега се връщаме към item room-а да въртнем, защото зара не се заради. Имайте предвид, че може да минавате нивата е по-бързо, просто аз много обичам да въртя предмети и така. Това е мам спад, това е дамска превръзка, която слова всичко в стаята. Да, миризлива дамска превръзка. Не се притесняйте, фигата всичко е такова извъртено. Така, не го искам. Проблема е, че няма да мога да го взема, най-вероятно. Надявам се в ета стая да намеря един ключ, поне да взема нещо от съндъка. О май гад, хиляди паяци. И кадрите ми паднаха в момента, в който влезнах в стаята. И бях ударен, защото съм тъпо копелен. Не, че паяците като цяло са много... Оу, освен е това шибаняк. Предвидими, така не можахме да намерим ключ, което значи, че сме преебани много. Всъщност в шопа имаш ли ключ, защото аз не си спомням. Нещо, което забравя да спомена, играта няма сейване. Ако излезнете, почвате от начало. Ако умрете, почвате от начало. Така че не умирайте. Всеки път, когато умрете, трябва да почнете играта от начало, нали са различни босове и предмети и така нататък, което прави доста хардкор според мен и доста забавно. Защото, нали, нямате извинение да умрете. Не искате да умрете. Това е. Не е като сегашните игри, където умрете и се лоудвате. На предишния quick save. Също така не скрити копчета, когато ви зарежда нивото, защото може и това да се случи. Това ще е малко спек. Но играта сега ще се спича за малко и ще се оправи, но аз съм добър човек и ще я едитна, така че няма да гледате бъга. Така че, бърба. А не, угър е бъга, даже ще ви покажа бъга не отне толкова много време. Това се случва да време, ако не снити копчета, откуда играта ви зарежда. Също така, ето къде е тайната стая! Тайна стая, open up, bitch! И в нея има червен огън, който може да ни убие. И стотинки. Окей, не знам защо разкрихме целия мап. А това е заради картата, да. Също така, летящи гридове с безсмъртни мухи около тях. Също не знам дали са летящи гридове. Аз съм казвам летящи гридове, защото къдва оцелят ви взема стотинките. Имайте в предвид, че ще има адски много предмети, които няма да ви покажа. Защото просто не мога. Може да не се падна. Така, прилитаме, отваряме това и ни дава червено хапче, което не искаме. Не искаме повече спид. No thanks. Сега, ето тези глави спамват супер много мухи, като ги биете и спамват повече мухи, и повече мухи, и повече мухи. И трябва да ги...
О, фак, нещо на напълно много лошо, защото не си гледам героя. Така. Та реално е някаква изгнила глава с мухи около нея. Също така нещо, което може би не забравяте. Значи, герои не стрелят само напред. Ако мръднете нагоре и стрелните стрелбата ви фърка по диагонал, така че може да лидвате шотовете си. Много интересно писал. Трябва да го пробвате. Ако сте много добър, нали може да летите така и да изстрелвате по ъгъл стрелбите си. Да се възползвате от това да оцелвате хора под изключително странен ъгъл. Така, ето какво става, когато ви оцели грида, изгубихме 3 стотинки и на земята са 2, кое значи сме изгубили една. Всеки път, когато ви ударят, на земята падат, мисля, че по 2 стотинки и една изчезва. Гриди взима, той е гриди, motherfucker. И целим. Малко съм бързичък. По-бързичък съм, отколкото искам да бъда. Ако мога да намеря нещо, което да ме забави, ще съм много щастлив. Пак предупреждавам, че игра с DLC-то, което значи, че може би някои от предметите ми вие няма да ги имате, което е гадно. Препоръчвам ви DLC-то, но не ви го препоръчвам, ако не сте играли играта. Така, тия ваджайни, които плюят кръв. Не знам дали са ваджайни, аз им казвам ваджайни. Оу, шит! Какъв късмет да го бутна към себе си! Стрелбата ми го избута към мене. Така е към стената и саната. Кво има тук? Тук има... Оу, май факинг гад, те са черви. Имат задници, забележите като стрелят нагоре, имат задници, гледайте се. Имат задници. Не знам дали казах, но тази игричка е създадена от човек, който е създал... Супер Мит Бой. Така, оу май гад, ключ. Клипът ще стане изключително дълъг, усещам го. Усещам един час, поне час. Или част е нещо клип. Така че смятам да... Така, това е тъпа книга. Знаете ли какво? Направо ще ръша напреде. Или не искате да ръша напреде. Много се бавя. А по принцип така става на стримове. Ама не искам да умирам. Не искам да изпусна да ви спомня цялата игра. Got mode, bitches. Ако дойдат насам. Мата игра с джойстик, само да знаете. Ако се чуете ничист, което е доста удобно. Докато свикнете. Малко е странно самото начало. Сега това са най-големите им противници в играта, поне според мен. Тия маски са безсмъртни, сърцата не са безсмъртни. И бягат само от вас и стрелят от време на време. С надежда да се защитят. Обаче, когато убиете сърцата, маските умрат. А маските ви ръшат. В смисъл, ако маските ви видят, се засилват към вас, което много мразя. Много мразя маски. Направо ще убия босса. И това е тоя шибаняк. Също не помня какво правеше The Hermit. Също ще използваме, опа. Сега ще спамних 100 000 бомби. И ще се забие там горе в ляво. И да, това сега е много досадно, защото в този момент не мога да го бия. Не мога да го бия за без пари. И да, и ще се застане долу. Така, щупихме му коня, кое значи може да седим да си го бием без проблем вече, тъй като имаме слоу. Той е бърз, но и ние сме бързи, така че не ни пука много от него. Опа! Той е набутна, обаче не знае, че се го начука сам, защото имаме poison touch. И той ни даде Cube of Meat! Сега ще ви покажа какво става Cube of Meat. Няма да го въртна, защото Cube of Meat не може да се въртка. Това е парче месо, което се върти около вас и прави демидж. Ето го. Ако случайно бутнете нещо с него, правите демидж. Ще съм също да използваме Хърмита да ми какво прави. Хърмита ни праща в шопа, в който намираме Супер Грид, за който ви говорих като бос. Също така Супер Грид явно не иска да бъде слоунат. Супер Грид също така много досаден. Изпамва много хиляди малки гридчета. Слава богу, че е крив със стрелбата си. Забравяй да кажа едно нещо за месото. Ако случайно месото оцели някаква плюнка, която лети към мене, стрелба, я блокира, което е много хубаво. Давай малко като дефенс.
Сега, тъй като забрахме достатъчно зарче, зарихме зарчето, може да отидем нагоре. И да въртим предмета в item room-а, ако този път не се появи нищо хубаво, направо... му теглим ни майни и... го оставяме. Е, ще го вземем. 99 ключа звучат като хубаво нещо, нали? Вече сме уредени, вече нямаме проблем с съндъци, няма да имаме проблем с върти, всичко е готово. Това е... Thug Life. Това хапче не ни трябва. Продължаваме напред. Продължаваме напред. Зум. И влизаме в същото ниво. Също така може да видите тук Айса какви проблеми има. Например, някой му е подарил перука и той слага перуката и всички му се смеят. Има и друга опция, където му подаряват лайно. Също така. Безсмъртни шибани шипове. О, фак, там от сери. Както и да е. Оп! Оу, тук виждаме на... Те гадини са малко тъпички, само обикалят в кръка и така. Нека ги убием. И сега има син камък. Какъв този син камък? Какъв този син камък? Опс, това беше грешка. Не целете бомбите си. Този син камък има ключ. Добре, влизаме в шопа. И намираме хабит. Това е мега опнати тем. Сега ще ви покажа какво прави хабит. Виждате ли ми Зара? Интересно, нали? Да, сега мога да се... удрям в някакви гадини, за да се зареждам Зара и да мога да въртя по-лесно неща. Етия мозъци, които са изключително гадни, оставят червена следа след себе си и ако я настъпите, по принцип ви прави демидж, но аз летя. Аз съм летяща зомби монахиня с скокнати очи, няма проблеми. И ваджайни! Holy fucking shit, кадрите ми падат. Понякога убива едно от тях, ще е хубаво. Оп, на къде стреляш? Са на черен, не го виждам. Така. Али, оп, сино сърце. Така, та... Оп, това е хубаво. Liberty Cap ви дава рандом mushroom ефект. Така, това не се отваря, защото мисля, че не съм убил боса. Това го отключваме и се падат 100 000 неща от този съндък. Тук вътре намираме. Книга. Това беше Book of... А, да не е Necronomicon, прави това. И прави демидж на абсолютно всичко стаята. Много демидж. Само, че не го искаме. Holy water sucks. Това в принцип е една малка кобичка, която ви следва и като ви ударят... се разлива на земята, ако някой настъпи локвата и изяжда демидж. Мен няма кефи, така че... Fuck that. Сега вземем Зара. Така ще отидем да заредим Зара. Например на... сам. Ах, пак тази досадна стая. Също така, ако нещо ни удариш... ще е хубаво, така че най-вероятно ще го оставя да ме удари един път или... Даже не ме удари, месото ме спаси. Това е Missing Page. Така, нека да обясня нещо за Missing Page и тая гъба. Това са тринкети. Те отиват горе в ляво и вие имате слот само за един тринкет, което значи мога да взема само гъбата или това. Това нещо, доколкото помня, беше шанс като му ударят да ми даде демидж. За една стая. Нали, не за винаги. Така, удариха ни. Али всъщност не, Missing Page-а беше част от Некрономикона. Така че всеки път, когато ме ударят, има шанс Некрономикона да се пусне в стаята. Едно нещо, което забравя да ви спомена, предишната стая, ако върнете клипа ще видите. Мапа ми в момента е скрит, да, ето, същия ефект. Това е ефект от гъбата. Гъбата на всяка стая, когато влезнете ви дава различен ефект. Сега в момента не се разкрива мапа. Проблема, че като влезнем тук, вече мапа ни не е разкрит. Но аз знам вече всяко нещо къде е. Също така ще ви покажа аркейда. Зуп! Лайно. Това е най-ужасният итем в играта, не го демонстрирам. Ви имате лайно и какво може да правите са лайно? Да серете. Това е итема. Може да серете лайна и да ги чупите. Изключително тъп итем. Сега в момента съм малък айсък заради гъбата. Сега съм нормален айсък. Сега отиваме нагоре да видим мини-боса, който видяхме. Така влизаме тук и тук има мини-бос, който е Лъст! Лъст иска да ви реши, но те не знае за слова ме. Стопят, бич. Така, това беше лесен мини-бос. Опа, не умрява още.
Той ни даде жълто хапче, което дава какво? Ще да взема бомбата преди това. Бомб сърки. Еми, размени ни бомбите с ключовете, което е малко гадно за мене. Вече имаме 96 бомби. Fuck that shit. Сега отиваме наляво. И тук ще ви покажа какво представлява аркейда. За който за жал си имам само 22 стотинки, но няма проблем. Аре, умри бе. Така, има трол бомба, която не трябва да се... Давам една стотинка, влизаме в аркейда. Сега вие може да залагате плътта си за предмети. Нека вземем това сърце. Така, нека видим какво става тук. На това нещо, това е ретротивка, която може да ви дадете пари с шанс да ви се падне нещо. Нека дадем още пари. Даде ни бомба, честито, може да печелите бомби, ключове, хелт, хапчета и мухи, които се въртят около вас като месото и ви пазят от противниците ви. Също може да дадете на топич. Ето сега скату. Имате 30 няколко процента шанс и боже мой, тоя клип е булшит, за първия път ми се падна скату. Скатула е лайно, което се появява на главата ви и ви пази от мухи. Ето къде вече имаме лайно на главата. Така, тая машина не ще да ни дава нищо. Така, няма проблем. А тая машина може да жертвате хелта си. И да ви дава пари. Всичко може да се зареждате и Зара, ако случайно имате хабит. Ето тук може да се върнем хелта. Надеждата ми е тук да взема малко мухи. Ако играете с много пари, може да се занимавате в това аркейд супер много време. По принцип на стрима си аз прекарвам сигурно 23 минути само в аркейдове и залагания, защото ако игра с Кейн, той има адски много късмет. Да, и ето... Не би го нарекал бък, не спира да ми дава пари. Може да изкарам... Кое е това? Бомб с аркейд. Добре, това ще го задържим. Добре. Също така майната на тази машина и майната на тази машина. Кое е това? Тирсдаун. Е, ми намалихме си малко атак спида за жалост. Това става когато идете хапчета, които не знаят какво правят. Окей, продължаваме напред. Фак! Натри го, хитърс го на хит! Оу, шит! Хитърс го на хит! Ако се чуете защо скипвам стаи, просто защото искам да мина по-бързо нивото, защото клипа за да става адски дълъг и после ще трябва да се монтира 100 000 часа. Също така минаваме в турбо мод. Кой има тук? Не пука, бомби. Кой има тук? Гадини! Тя са с дългите вратове! Оу, фак, удари ма. И са пръсна от поизона. Шмяк. Не знам какво да обясня за тия пичове, освен че им се удължават вратовете и след като убити главата или тялото стават, нали, на глава или тяло, зависи какво се убира. Са досадни! Са много досадни, умри букук. Взимаме един ключ, влизаме тука и това е майката! И при мен е червения модел на майката. Оу, шит, и тя ме настъпа. Оу, ес, успях да я оцеля с бомба. Оу, пак успях да оцеля с бомба. Така, не се доближайте до шибаните врати, защото... Да, мама не обича да я бара да вратите. Това е една досадна версия на боса, която само плюе и стъпва, ма... Може да убиме така лесно, смисъл, защото няма просто повече време. Не се притеснявам от хилта си, имам достатъчно хилт за още 4 удара. Стига ли? Също така смятам да спра клипа до тук, не искам да ви спойлвам следващите нива, ако не сте играли играта. Майката не е последния бос. По-нататък има още поне 4 нива, преди това ще ви кажа, като може да изберете последното си ниво. Също така ще взема и това. I'm just a little prince. Не съм принц, фак. Еми, Pageant Boy дава пари. И ви даде това Power Rate, с което може да мините на следващия нива. Зрело, сега смятам да спра клипа до тук. Колкото и да ви е било интересно, съжалявам, но не искам да ви спойвам на цяла играта. Може да ви е спойна в лайв стрима си. Ако ви харесва играта и ви се гледа.
От време на време стримвам в Twitch, може да дойдете да запате. Така, благодаря, че гледахте. Оставете коментар какво мислите за играта. Според мен е много, много добре направена. Инди игричка, направена мисля, че от един или двама човека, както и Super Meat Boy. Не от някаква голяма компания. И да, според мен трябва да се купуват повече подобни игри, за да се мотивират хората да правят други яки такива игрички. Та, това беше всичко от мен. Благодаря, че гледахте. И бай-бай!